Здравейте! Това е Здрав съм. Днес с доктор Ана Кожухарова, специализант по хранене и диететика, ще си говорим за храненето по време на бременност и въпросите, които всяка бъдеща майка се задава. Здравейте! Здравейте, радвам се, че най-сетне имам възможност да говоря по тази тема, понеже много са ме питали за съвети, да разказвам за диети, за каква е тайната, да поддържам добра форма по време на бременности, след раждане, два пъти подред, понеже имам две бременности и раждания почти едно след друго. И се радвам сега най-сетне, просто ще кажа всичко, което знам по темата, нали, сбито. И се надявам да научите неща, които не сте знаели досега и които да ви помогнат за една предстояща успешна здравословна бременност. Аз започвам с моят първи въпрос. Доктор Кожухарова, щом една жена види двете чертички, веднага започва да се уповава на информация от интернет, вече изкуствен интелект, както и много често от роднини. Защо всъщност храненето е толкова ключово и програмира здравето на бебето? Ами първо, като специализант по хранене, храненето е ключово за здравето на всеки един човек във всеки един период от живота му. За мен лично това е най-важният компонент от здравето на един човек. Защо здравето е важно по време на бременност? Де факто, критично важно за здравето на плода е храненето на майката известно време преди и по време на зачеването, защото по време на зачеването започва формирането на плацентата. Плацентата е органът, който отговаря за изхранването на плода. Плацентата ни трябва да е здрава и качествена от началото до края на бременността, за да може да имаме една успешна здравословна бременност. Една качествена плацента драстично намалява риска от преждевременно раждане, спонтанен аборт, други здравословни проблеми на майката и на плода, екламсия, преекламсия и много други. Съответно, здравето на плацентата зависи от здравето на майката и на бащата по време на самото зачеване. За да сме здрави по време на зачеването, трябва да сме водили здравословен начин на живот и да сме поддържали една здравословна диета или по-скоро, по-правилно да се каже, режим на хранене, понеже диетата означава хранене при заболяване, т.е. лечебно хранене. А ние нямаме нужда от лечебно хранене, а от един здравословен режим. Този режим е добре да започне минимум 3 месеца преди зачеването, но като имаме предвид, че много голяма част от бременностите не са предвидени, стават изненадващо, без да сме ги планували, е добре винаги да сме готови, винаги да сме в нашия оптимум здравословен. Ако един човек, дали мъж, дали жена, се храни правилно, балансирано, разнообразно, то ще си набавя всички необходими микроелементи, необходими за предстоящата бременност. Но все пак мога да спомена кои са най-важните, които задължително трябва да присъстват в нашата диета преди плануване на бременност. Това са желязо, селен, фолиева киселина, изключително важна за жената. Магнезия участва директно в формирането на плацентата. Тоест магнезия задължително трябва да присъства, дори като добавка. Аз го препоръчвам. Задължително да се приема всеки ден магнезия, особено от физически активни хора или такива с проблеми с безпокойство, стрес и такъв тип оплаквания. Желязо, цинк, селен, йод, фолиева киселина и витамин А са абсолютно критично важни. Те, освен че допринасят за формирането на здрава плацента, те намаляват оксидативния стрес, оказващ много неблагоприятен ефект върху нашето тяло. Знаете, оксидативният стрес е стрес, причинен от нездравословен начин на живот, от мръсен въздух, от самия психически стрес, от лоша храна. Тези микроелементи допринасят за намаляването на този оксидативен стрес
и за намаляването на степента на хроничното нискостепенно възпаление, което в съвремието е много често срещано. За него ще може да споменем по-нататък още нещо. А, Исках само да спомена, че освен майката, бащата също трябва да спазва здравословен начин на живот преди зачеването. Като интересното е, че здравето на плода по време на зачеването, защото после здравето на бащата, нали, няма отношение. По време на зачеването е 60% от майката, 40% от бащата. Тоест, бащата също носи много голяма отговорност за здравето на децата си. И сега нека да разбием най-големия мит. Трябва ли всъщност да ядем за двама или всъщност колко повече ни трябва? Да, със сигурност не трябва да ядем за двама, трябва да си ядем за себе си. Ам, Това тотално го изключваме. По принцип, организма на бременната се ускорява с 15% от какъвто е бил преди бременността. Това е идеята, че понеже метаболизма се забързва, имаме право да консумираме малко повече калории от по принцип. Според медицински проучвания, точно е изчислено колко калории би трябвало повече да приемаме по време на бременност, макар че аз не съм много фенка на тези конкретните числа. Всяка жена е различна, води различен начин на живот, гори различно количество калории, но все пак да ви го кажа, понеже на много хора им е интересно за калориите. През първия триместър не приемаме повече калории от по принцип. Нямаме нужда. Втория триместър е изчислено, че имаме нужда от около 340 килокалории повече в нашето меню. Като 340 килокалории не е много, ако се замислим. Примерно може да включим, ако се чувстваме по-гладни, една следобедна закуска, примерно извара с орехи, горски плодове и малко мед. И ето ние ни 340, нали, около, няма да смятаме с калкулатор, разбира се. И ето ни една много оптимална, здравословна, перфектна световна закуска, която допълва нашата диета. А за третия триместър е изчислено, че са ни нужни 450 килокалории повече. Но аз искам да спомена, че много зависи от живота, който бременната води. Ако една жена е била много физически активна, много забърза начин на живот, много калории е горила по време на ежедневието си, то когато забременее и вече няма енергия, по цял ден лежи, ами тя няма нужда от повече калории. В смисъл, трябва да си яде а, колкото се е яла преди, така да го кажем. Ам, Така че моя съвет е да не си следите калориите. Важно е как се чувствате. Аз ще ви дам информация за какъв режим е хубаво да се спазва, какво е хубаво да се яде и просто се придържаме към този начин на хранене. Пак казвам, това не е диета. Диета означава лечебно хранене. Диета е примерно да си болен от диабет тип 1 и да имаш точно определена диета, която не можеш, ако искаш да, им- да си водиш ежедневието като здрав човек, не можеш да я пристъпваш. Да. А понякога можем ли да кажем, че доброволното приемане на повече калории може да се основава на психическа основа? Тоест, ти си казваш: „Аз съм бременна, вече мога да ям каквото си поискам, Абсолютно, да. колкото си искам, това сега ми е позволено, аз си да напълня с 20-30 килограма, не ми е проблем.“ Да, това много често се случва. По принцип, психическия фактор много влияе на храненето цялостно, не само като си бременна. Много хора така се успокояват. Това им е като нещо, като хоби, което ги прави щастливи, което е много неприятно. Нали? Хубаво е да си намерим по-здравословно хоби. Храната не е направена за да се огояваме, храната е направена като гориво за нашия организъм. И даже с мъжа ми съм говорила по тази тема, защото той не се храни здравословно, но
ходи и си сипва в колата най-скъпото гориво възможно. И аз го бях питала: „И каква е идеята колата да получава най-скъпата храна, за да върви добре, нали, да е в топ качество, ама ти можеш да ядеш, „Макдоналдс“?“ И той тогава се замисли и каза: „Да, наистина има логика в това.“ Така че храната не е забавление, не е угояване, храната си е просто не знам как да ви предам от моя гледна точка какво е храната. Просто храната е много, много важна част от нашето ежедневие, с която не трябва да се прекалява. И дори според мен, ако приемем тази мисъл, че трябва да обичаме тялото си, понеже то ни поддържа живи и дори човек да е много щастлив, да има енергия за много неща, макар че ако не спазва хубав режим, здравословен и хранителен, едва ли ще има много енергия, но ако тялото ни е слабо и психиката ни е слаба. Да, освен това, повечето храни, които са, богати на въглехидрати, ускоряват, нашия инсулин. О, Точно. да, Това ни кара да се абсолютно. чувстваме изморени, да се залежаваме Абсолютно, да, за и това много ще говоря, но като цяло въглехидрата е нещо много хубаво. Въглехидрата е нещо изключително здравословно, нещо, което трябва да приеме всяко хранене. Въпросът е какъв въглехидрат. да, точно Това е така. най-важното. Но не се страхувайте от въглехидратите. Има много приятелки, които не ядат въглехидрати, което е абсолютно, няма да казвам, нали, обидна дума, но много е глупаво. Наистина е много глупаво. Аз, примерно, която имам 10% подкожна мазнина, което даже е доста ниско на границата на здравословното, си ям въглехидрати. Но, като говорим за конкретните макронутриенти, под макронутриенти имам предвид протеин, въглехидрати, липиди, ще ви кажа всичко за въглехидратите. Да, ами кои са трите неща, които задължително трябва да присъстват в чинията на една бременна жена? Да, ами, значи ще продължим по този въпрос. Той без това е най-важен. Трите най-важни неща, които трябва да присъстват в нашата чиния по време на бременност, са същите, които трябва да присъстват в нашата чиния винаги. Винаги. По време на всяко хранене, на всяка възраст, от всеки пол. Това са протеин, въглехидрат, бавен въглехидрат и липиди или мазнини. Мазнини, мисля, че всеки разбира какво имам предвид под мазнини, нали? Полезните мазнини. Да започнем с протеина. Нуждата от протеин по време на бременност се увеличава с около 15-20%, като с напредването на бременността се увеличава малко по малко постепенно. Напоследък е изключително модерно всичко да е с протеин. Навсякъде се говори за протеин, протеинови барчета, протеинови шейкове и за първи път тази нова мода всъщност да е нещо хубаво за нашето здраве. Наистина, това е вярно. Протеина е много важен. Вече според новите проучвания, нуждите ни от протеин на ден са се увеличили. Тоест преди се смяташе, че трябва да се яде примерно 0,8 грама протеин на килограм на ден. Сега вече стигат дори до 2 грама протеин на килограм за активни хора, за физически активни хора. При бремени се препоръчва приема на грам и половина на килограм. Тоест, ако примерно една бременна тежи 60 кг в началото на бременността си, 60 по 1,5, значи трябва да приема около 90 грама протеин на ден. Което да се замислим. Колко са 90 грама протеин на ден? Да ги преобразуваме в храна, за да разберете какво имам предвид. Не е трудно да се набавят всеки ден. Примерно, ако за закуска хапваме кисело мляко или още по-оптималното скир, защото в скира има двойно повече протеини, но да заложим на киселото мляко, защото много хора има, които не обичат скир. В една кофичка има около 14 грама, 14-15 грама протеин. В пълномаслените има малко повече, макар че не зависи протеина от това дали е пълномаслено или не. Така, това ни е протеина в закуската.
Говоря само за протеина, не че ще ядем само кисело мляко, нали. За обяд, ако хапнем пилешко филе, около 150 грама, да кажем, има 40 грама протеин. Пилешкото филе има много, много протеин. Хубаво е да заложим и на по-качествено пилешко, понеже често са много бодени с антибиотици, всякакви хормони, нали. Ако имаме възможност за малко по-качествена здравословна вариация на пилешко или най-добре, ако имаме откъде взимаме домашно, най-добрият вариант, но така или иначе в една порция пилешко филе има към 40 грама протеин. За вечеря, ако консумираме една порция червена леща, примерно, с една филийка пълнозърнест хляб, там също ще ни дойдат към 25 грама протеин и малко ни достигат за 90. Може след обедна закуска, примерно, котич с ядки. В ядките също има протеин. Една шепа ядки, примерно 3-40 грама. И ето, перфектно. Всичко, което ни е нужно от към протеин, го имаме в това лесно достъпно меню. Примерно аз, пак казвам, не съм си изчислявала толкова маниакално колко протеин ям, но съм сигурна, че съм яла повече от грам и половина на килограм, понеже аз и много спортувах. Също съм стигала до 2 грама и пак то няма никакви странични реакции, никакви вреди върху организма. Единственото е, ако жената има някакви бъбречни заболявания, хронични. Тогава е добре да се консултира с доктор, с нефролог. Ам, Това е за протеина. Друг важен компонент, който задължително, както казах, трябва да присъства, е въглехидрата. Бавния въглехидрат. Бавен въглехидрат. Какво означава бавен въглехидрат? Това е въглехидрат, който има нисък гликемичен индекс, т.е. захарта малко по малко се освобождава и се усвоява, не предизвиква пик в нашата кръвна захар. Т.е. като нямаме пик в кръвната захар, нямаме голямо освобождаване на инсулин, т.е. нямаме хиперинсулинемия, т.е. нямаме инсулиновата резистентност, за която ти спомена, че се чува. Тя в момента наистина е много модерна тема, понеже за жалост много фактори от съвременния начин на живот водят до инсулинова резистентност. Бавния въглехидрат не води до инсулинова резистентност, не води до диабет. Не е страшен. За всички жени, които искат да са слаби, не е страшен бавния въглехидрат. Кой въглехидрат е бавен и качествен и е хубаво да го ядем всеки ден? Пълнозърнестите зърнени култури. Пълнозърнест хляб. Лимецов хляб, ръжен хляб. Ориз, много, много добър бавен въглехидрат. Картофи, стига да не са пържени. Овес. Това са все неща, които може да си позволим да ядем всеки ден, но да не прекаляваме. Ако сте чували диетата на зоната, аз много я харесвам, но тя е за хора с влошено здравословно състояние, с различни заболявания, които те буквално си теглят храната. За хора, които нямат заболявания, но просто искат да поддържат здравето си. Аз казвам най-лесно, като се чудим колко въглехидрат на хранене и колко протеин на хранене е редно да приемем, колкото ни е юмрука, имаме право да приемем бавен въглехидрат. Тоест, примерно, един юмрук ориз. Протеина ни е една длан протеин. Примерно, горе-долу толкова голямо и на дебелина, толкова трябва да ни е, примерно, телешкото кюфте. Сега не казвам да влизаме, нали, във филма, да ги мерим по дланта си. Това е абсолютно ориентировачно. Каква друга супер сила имат въглехидратите, която трябва да е абсолютно неизменна част от нашето меню, особено при бременните, които имат често стомашно-чревни оплаквания, като примерно запек. Това са фибрите. Фибрите, чувала си, нали? Да. Пак са модерни, рекламират ги често като добавки. Фибрите са компонент на въглехидратите. Те са въглехидрат, но те нямат калории. В смисъл, те преминават през нашия организъм без да се метаболизират.
Тоест, ако ядем леща и в нея примерно пише, че има еди-колко си въглехидрат, го разделете на 2, защото половината от този въглехидрат са фибри. А те, както казах, не внасят калории в нашия организъм, но са изключително, изключително, изключително важни за нашето храносмилане. Не знам дори откъде да започна. Те създават филм в стомаха, който забавя изпразването му. Тоест, когато приемем храна с фибри, тя по-бавно се метаболизира и по-добре се усвояват всички витамини и минерали. По-бавно преминава после в дванайстопръстника, в тънкото черво и така нататък. От друга страна, има друг вид фибри, които пък забързват преминаването през червата и по този начин предотвратяват запека, който, както казах, при бременни често се среща. Фибрите, много важно тяхно свойство, забавят усвояването на глюкозата, което също води до постепенно, бавно, плавно усвояване. Нямаме пик на глюкоза, нямаме много инсулин, нямаме хиперинсулинемия, нямаме инсулинова резистентност. Тоест, както протеина, така и фибрите много са оптимални за хора, предразположени към диабет тип 2, който се предшества от инсулинова резистентност. Друго, фибрите влияят много добре на липидния ни профил. Липидният ни профил е холестерола ни. По-просто казано, те увеличават хубавия холестерол, HDL холестерола и намалят лошия, LDL. И между другото нещо, което предполагам не сте чували и знаели, но е медицински доказано, е, че приема на достатъчно фибри на ден от една бременна жена намаля риска от развитие на алергии на детето в бъдеще. Това е много полезно. Да, много важно Да, наистина. защото алергиите в днешно време почти няма дете без алергии. Масово са. Масово и е страшно. Някои могат да бъдат животозастрашаващи. Колко фибри трябва да приемаме, за да вземем цялата полза от тях? Тук е малко по-трудно, отколкото с протеина, защото фибри малко по-трудно се набавят. Имам предвид, че е изчислено, че трябва да се приемат около 14 грама фибри на 1000 приети килокалории. Изчисляваме се. Ако една жена, ориентировъчно за по-лесно да го сметнем, приема 2000 килокалории, значи трябва да приеме 28 грама фибри на ден. Фибри има най-много в бобовите храни, в пълнозърнестите храни, в плодове и зеленчуци. Значи нещо от тези трите трябва да присъства много в нашия ден, най-добре и трите. Бобови храни малко хора ядат всеки ден. Малко хора знаят, че боба и леща са изключително полезни. Много. Всеки ден може да ги ядем без нито една вреда. Няма просто нищо негативно, което могат те да причинят на нашия организъм, освен ако не са готвени с адски много мазнина, нали, това е. Бобови храни препоръчвам да се приемат всеки ден. Под бобови храни визирам боб, леща, грах, нахут. И соята, нали, тя също се води бобова храна. Тя е много добър източник и на протеин за веганите и вегетарианците. Така, приемаме примерно лещата. Окей, приемаме една порция леща на ден, обаче в нея има към 8 грама фибри, което не е достатъчно. Това означава, че трябва да добавим пълнозърнест хляб, някакви зеленчуци, да имаме плодове, примерно в следобедната си закуска, може и в закуската. После за вечеря задължително трябва да имаме обилна салата. Просто трябва да се стремим към тези фибри, да си ги набавяме. Те са малко по-трудни за набавяне от протеин. Наистина доста Да. трудно. Даже самата аз вечер ми е много трудно да си направя една купа салата и да я изям. Дори вкъщи да сме двама човека, пак много рядко си правим, за съжаление. Опитвам се, Да, това но е грешно. просто да, Си малка още. да, Имаш да време кажем. да си Но изградиш за здравословни навици. нали, за Да. нормалното функциониране, дори да не си бременен или хайде бременна, дори Да. да си бременна. Слава Богу, бременни мъже няма. Да, дори да не си бременна, Да. си трябва
Ами трудно е, да, но ето, просто ако не консумираме въглехидрати, няма как да си набавим фибрите. Просто няма. А без фибри, казах ви, нали, много са важни. А най-оптималната комбинация, това е комбото. Фибри с протеин. Да, За най-често. бременните, за бременните. Най-добрата комбинация. Ако може при всяко хранене да се включвате комбинация фибри с протеин, защото тази комбинация ви държи сити много, много дълго време. Няма такива остри огладнявания, в които ти причернява от глад и почваш да се тъпчеш с милка, примерно бисквити. Ако комбинираш протеин с фибри, много силно потискат апетита, т.е. не много силно, здравословно. Здравословно е да се огладнява на 4 часа, примерно 3,5-4 часа. Това е здравословно. Защото имам приятелки, които казват, аз закусих и после огладнях много. Кога е то после? Еми за обяд. Еми да, нормално е човек да огладне и за обяд. Не е нормално цял ден да не ядеш нищо и да се натъпчеш вечер за вечеря. Но това е много, много дълбока тема за фастинга, която също искам да говорим за нея някой друг път, защото наистина е дълга. Но съвсем нормално е, щом закусиш, примерно в 9, в един да си гладна. Това е здравословно. Глада е признак на здраве. Имам предвид умерения глад. Да. А когато консумираш фибри заедно с протеин, си огладняваш за закуска, обяд, съвен закуска и вечеря. И имаш контрола да избереш точно какво да ядеш. Защото забелязва се сигурно, ако си много гладна и не можеш да мислиш, просто ядеш Да, каквото има. И то го ядеш много и бързо, не го дъвчиш като хората. Ами това е най-лошото. Хубаво е човек да е достатъчно сит, за да може да си предвиди какво ще си хапне, в какви количества и да е спокоен. също съм чувала, че когато гледаме телевизия или Да, клипчета на телефона, много се отплесваме и не можем да става механично. да, не можем да усвоим храната. Хубаво е ядем несъзнателно по-бързо, докато когато няма телевизор, който да ни пречи или телефон, който да ни отнема от вниманието, по-добре дъвчем, по-добре се съсредоточаваме в самия процес на хранене. Добре, че го спомена, това е супер важно и малко хора разбират, когато се опитвам да го обясня, че всяко хранене трябва да е като мини медитация. Просто трябва да се насладим, трябва да ни е вкусно, трябва да просто... Аз наистина имам чувство, че медитирам като ям. Даже някое дете, ако крещи до мене, абсолютно не може да ми не може да ми прекъсне удоволствието от храненето. Бавно, спокойно, хапка по хапка, дъвчеш е хубаво. Просто и всеки път, като се храниш здравословно и си мислиш, правя нещо хубаво за себе си, правя нещо хубаво за организма си. И просто трябва да ти е приятно, да се насладиш на всяка една хапка. И да, много е важно. И да дъвчеш бавно. Да. Има ли изобщо идеална диета или всичко е строго индивидуално за бременната жена? Ами, То, както казахме, не е да, диета. да, на диета. По принцип има две диети, които а, са оптимални за бременната и за всеки един човек. Това са средиземноморската и скандинавската. Мога да ви кажа набързо за тях. Само искам да спомена още нещо, което е много важно да не го забравим. За трите компоненти в чинията, освен протеина и въглехидрата, другото от основна важност за нашето здраве са полезните мазнини. Пак много всеобхватна тема. На прост език, чували сте за омега-3 масни киселини? Няма как. Те ги тръбят навсякъде. Те наистина са просто оптимални, най-хубавото нещо, което може да направим за нашия организъм е да приемем всеки ден омега-3 масни киселини. Те обаче, също като фибрите, са малко по-трудни да си ги осигуряваме, понеже се срещат в много малко източници, много малко хранителни източници. Защото от омега-3 масните киселини най-важната DHA, казвам съкръщението, DHA е
изключително важна омега-3 масна киселина за бременна жена, понеже от тази киселина зависи неврологичното развитие на нашето дете. Буквално тогава му се залагат основите на мисленето, на интелекта дори. Защото тази киселина влияе върху интелекта, бъдещия на това дете. Защото благодарение на нея се развиват оптимални мозъчни функции. Тоест, моля всички бремени, приемайте DHA омега-3. Тя се съдържа в мазни риби като сьомга, скумрия, в сардини се съдържа също и в водорасли. Това са източниците на DHA. Ам, Чували сте, че в зехтина, в ядките има омега-3. То има омега-3, само че има алфа-линоленова. Тя не е DHA. Алфа-линоленовата, която я приемем, част от нея се преобразува по време на метаболизма в DHA, но не е достатъчно. Не е достатъчно. Трябва да се приема от риба. Ако е от капки или някакъв вид добавка? Да, абсолютно. Много добър въпрос. За хора, които не обичат риба, защото има много такива, задължително прием на рибено масло. И то качествено рибено масло. Аз не правя реклама, но ви казвам аз какво приемам. Съм приемала вече години наред. Това е рибеното масло на Ескимо, като аз ям и риба доста и въпреки това приемам и рибеното масло на Ескимо и като бремена съм го приемала. За сега са ми умни децата доста, не знам дали е от това. Но като цяло DHA влияе върху настроението на майката. Като цяло това е най-важният фактор, който ни предпазва от сърдечно-съдови заболявания. Най-важният. DHA. Омега-3. Колко ни трябва? Трябват ни около 200-300 мг на ден, като 200-300 мг DHA на ден има в 20 грама риба. Много малко ни трябва, много малко. Обаче няма как да се готвим 20 грама риба на ден. Затова препоръките са 2-3 пъти в седмицата, минимум 2 пъти в седмицата, да имаме прием на една порция мазна риба. Като под мазна риба, най-добре сьомга или скумрия. В рибата тон има доста живак, който не е добре да се... Тоест не е добре да се приема от никой, но камо ли като си бременна. И има по-малко мазнини. Забелязали сте, рибата тон е по-суха. В нея има повече протеин. Докато в сьомгата и скумрията много добре. Много DHA. Друго, пак много се обсъжда, че сьомгата била вредна. Нали? Защото я гледат в развъдници и на нашия пазар ние купуваме сьомга от развъдници, защото за съжаление или не живеем в скандинавските страни. Там си хапват различна от нашата сьомга. Ако сте ходили и сте пробвали, силно сте усетили разликата. Но е доказано, абсолютно научно доказано е, че ползите от рибата, най-вече от сьомгата, надвишават вредите. Тоест, дори да не е най-качествената сьомга на пазара, която може да си купим, пак ползите надвишават вредите. И още един като жокер от мен. Скумрията за нашите географски ширини е много по-добър избор от сьомгата. Тя има също толкова DHA, но тя не се гледа в развъдници, по-лесно достъпна е в България и аз много горещо я препоръчвам. Просто знам, че малко хора я обичат. Аз я Затова обичам. чудесно. Това е много На добре. фурна или на скара си е Чудесно. супер. Много е добре да се яде скумрия. Аз и моите деца съм научила да ядат скумрия. Само мъжа ми не успях да науча. Така. 2 дни в седмицата, мазна риба, ако не е задължително рибено масло. Да, много жени по принцип изпитват вина, ако приемат junk food или нещо сладко. Ам, Какво всъщност се случва, когато наделее вината? Абсолютно нормално е да имаме периоди, особено като бременна жена, да имаме период, в който много да ни се дояде нещо. Това се нарича крейвинг,
което е характерно заради хормонален дисбаланс по време на бременност. Някой казва, че детето, нали, плода праща сигнали от какво има нужда. Аз не знам доколко е вярно това, понеже на мен ми се ядеше само Макдоналдс. Колко има нужда бебето от Макдоналдс, съмнявам се. Но е факт и с двете ми бременности. В първия триместър ми се случи направо да припадна за Макдоналдс. Толкова ми се яде, че не мога дори да се изкажа. Направо треперя за Макдоналдс. Отивам без вина. Нали, веднъж в годината, даже на повече от година, няма проблем. Отидах, изядах 3 чизбургера, пак медитирах докато си ги хапвам. Много ми беше вкусно и си начесах крастата и не съм яла от тогава. Значи яла съм Макдоналдс за последните 10 години 2 пъти. По време на първата и по време на втората бременност. Така че ако пък супер много нещо ви се дояде, колкото и да е вредно, веднъж, 2 пъти максимум, не е смъртоносно, нали? Смъртоносно, шегувам се, разбираш, че не е. Но друго искам да спомена. За този вълчи глад и за тези кризи, в които много им се дояжда някои бремени, не само бремени сладко, това няма да го имате, ако се храните по този начин, който казах. С прием на достатъчно протеини и фибри няма да има такъв глад. Няма да има вълчи глад, няма да има причернявания, няма да имате нужда да се тъпчете със сладко, защото просто организма ви ще е в баланс. Той ще получава въглехидрат, нали, ще отказахме въглехидрат, трябва да се яде на всяко хранене. Организма получава въглехидрат, наситене, няма нужда да рязка нужда от глюкоза, защото много често такива жени, които се ограничават и изведнъж избухват. Избухват, примерно, и то не е много рядко. Примерно веднъж седмицата виждат нещо сладко и го изядат цялото. Ако се храниш здравословно, приемаш си въглехидратите умерено, както казахме и умрука, на хранене, няма да има такива кризи, няма да има рязък глад. Също друг тип хора, които така рязко огладняват, им се дояжда сладко, са такива, които много често го правят. Нали? Те вече имат нарушение на баланса на глюкозния метаболизъм. Имат вече пикове прекалено големи на захарта. Това се овладява именно с диета. С диета и с физическа активност. Тоест, фибри, протеин, няма да има такива проблеми. За сладкото няма нищо лошо да се консумира сладко в граници и задължително след основното хранене, най-добре на обяд. Примерно обядваш си с скумрията с ориз басмати, зелена салатка с авокадо и краставички, да кажем. И след това съвсем спокойно може да си изядеш едно парче от любимото ти сладко. Много ми се иска то да не е нещо ужасно, нали, примерно пържена пълничка. Най-добре е, ако това сладко е домашна торта, домашно, нещо, което знаеш какво има вътре. Нали, да няма трансмазнини, да няма глюкозо-фруктозен сироп. Аз също хапвам сладко, просто гледам да е по-качествено. Няма лошо. Ако си хапваш често, пък дори всеки ден, няма да имаш такава криза, няма да се разтреперваш при вида на сладко. Аз имам въпрос Да. относно бананите. Мгм. Дали наистина съдържат такова голямо количество нишесте? И всъщност някъде бях чела, че е най-добре макс да ядем по половин банан на ден. Нали? Не само бременните жени, ами и Да. нормалните хора. Заради нишестето, което Ами, съдържат. нишестето е фибри, по принцип. Нишестето. Това са фибри. Нали, малко хора го знаят, нишестето звучи много страшно, но нишестето де-факто не е вредно. По-скоро за банана искам да кажа, че има много голямо значение дали е озрял. Нали, може да е неозрял, да е по-твърд, тези, които са по-зеленички. Нали, може да е такъв, може и да е много озрял. Когато е мек, сладък, този тип банан зрелия, аз по-скоро не го препоръчвам, защото той има основно захар. Той вече няма нишесте. Има, но повече има захари, фруктоза, което не е много добре. То се е едно да си ядем
нещо шоколадово. Докато неозрелия банан, не добре озрелия, по-зеления, той има повече неща, но той е за сметка на фибри. Мгм. So, Да, няма да напълниш от банан със сигурност. да. So, може да си изядеш един цял банан. Пък ако го харесваш озрял, като е много сладък, тогава го приемаме като десерт, който може да се хапнем след обяда. Да. Мгм. Всъщност, колко килограма е нормално да се качат по Да. време на бременност и дали всяка жена може да изглежда добре по време на бременността или си е по-точно като ген? Да, това също много често са ме питали. Ген ли е? Ами, по принцип е ген, да. Нали, всеки си има някакъв ген, който му е заложен от родителите му. Но има ужасно много епигенетични фактори. Епи означава фактори около нас, които влияят върху нашия геном. Примерно, може да ти е заложено от родителите ти, от баби, дядовци си, да имаш предразположеност към инсулинова резистентност, към диабет тип 2. Може да го имаш в гена си. Но с правилната диета и правилния начин на живот никога да не го отключиш, никога да не знаеш какво е. Тоест, ген, че има. Но ако си поддържаш оптималното проявление на гена, то ще се възползваш от неговите най-големи плюсове. Тоест, всеки човек има в себе си своя версия оптимална, към която трябва да се стреми. И не е хубаво да се сравняваш с околните, защото те наистина имат други гени. Да, Но ти винаги можеш да се стремиш да си твоята оптимална версия. Оптималното, което би могла да бъдеш. Така че да, според мен всяка жена би могла да изглежда добре и по време на бременност и след раждане, ако се постарае да спазва тези правила, за които казвам. И не само, то има още много неща. То също е и за психиката, и за физическата активност, искам да спомена. Така че да, сигурна съм, всяка жена може да изглежда по най-добрия за себе си начин. да, със сигурност всичко е на психическа основа, понеже О, сега и да. социалните мрежи много спомагат за това, тъй като виждаме една добре изглеждаща жена Да. и ние си казваме: „Оха, защо сега са ми подути краката, защо съм събрала Да. толкова вода?“ И Да. всъщност, социалните мрежи играят, огромна роля в, Да. Те сриването на психиката. тъпчат много самочувствието, но имайте предвид, че много голяма част от нещата, които се публикуват в социалните мрежи, са фейк. Много голяма част. Естествено, не всичко. Но рядко всичко е такова, каквото изглежда. Както са казали хората, що е лента, се е мента, нали? Има Да, такъв фактор. Искам да кажа за килограмите, които е добре да качим. Дори една жена в нормално физиологично състояние преди бременност да не е склонна към това да трупа мазнини, е нормално, когато забременее малко или много да качи някой друг килограм за сметка на мазнини. Това е така, понеже след като родим, е хубаво да кърмим. Нали? Аз не задължавам с пистолет до главата, но е хубаво да се кърми. И за да се образува тази кърма, нашето тяло използва тези натрупани по време на бременността мазнини. Между другото, тези мазнини са много хубави мазнини. Те са полезни мазнини. Те са много богати на омега-3. Тоест, трябва да имаме малко или много от тези мазнини, за да може да си образуваме една хубава качествена хранителна кърма за нашето бебе. Така че не се стресирайте, ако дори когато се храните перфектно, без екстра калории и дори спортувате, качвате малко килограми. Това е абсолютно физиологично здравословно. Като говоря за примерно 3-4 кг мазнина само, е нормално да се качи. Всички други килограми, които качваме, са за сметка на теглото на бебето, на плацентата, на матката, на околоплодните води, на допълнителната кръв, която имаме, защото като сме бремени имаме повече кръв по принцип. И как да определим колко килограма е добре да качим общо до края на бременността си? По принцип, ако сте чували за индекса на телесна маса, чували сте за индекса на телесна маса? да, Това е най-известният метод за изчисляване на нашата, дали сме под нормално тегло, дали сме с нормално тегло, дали сме с наднормално тегло. Много лесно се изчислява. Килограмите ни ги делим на височината по 2.
в метри. Мгм. Примерно 60 кг делим на 1,7 на втора. Получаваме нашия индекс на телесна маса. Ако е между 18,5 и 24,9, значи сме с нормално тегло. Ако сме с нормално тегло, е добре да качим до 14-15 кг максимум. Между 11 минимум и 15 максимум. Ако сме с поднормено тегло преди да започне бременността, е добре да качим повече килограми. Тоест, ако сме с по-малко от 18,5, е хубаво да качим над 15 килограма по време на бременност, като не е повод за паника, те ще се свалят. Просто, както казах, тялото има нужда от тези мазнинки. Тоест, дори добре да се храним, то пак ще се ги складира нашето тяло. И вече, ако сме с наднормено тегло, когато започне бременността, ако сме с над 25 индекс на телесна маса, тогава е хубаво да качим по-малко от 11 кг. Защо? Защото ние вече имаме мазнини. Тогава тялото ни няма да складира мазнина, ако се храним оптимално. Тоест, съвсем спокойно, ако една жена с наднормено тегло има воля и мотивация и няма допълнителни здравословни проблеми, нали, на някакви хормонални, резистентност, щитовидни проблеми, ако тя спазва здравословен начин на живот, по-скоро режим на хранене, не приема екстра калории и се движи, тя няма да качи мазнина. Ще използва мазнината, която вече си има. Но това, нали, е по-трудно, изисква воля. Да. Много често волята. Ами волята няма как без воля. Има някакви странни такива статии, отслабни, докато ядеш каквото искаш. Няма как да стане. Пък то дори не е само за отслабването. Не иска ли всеки един човек да се чувства добре? Не само да е слаб. Да се чувства добре вътрешно. Да се чувства, че прави най-доброто за себе си. Поне аз винаги така разсъждавам. Просто наистина всичко е до психиката. Да. Ако тръгнеш тази мисъл за себе си, то просто няма да ти се дояждат гадни неща. Просто няма да ти се дояждат, наистина. Казвам го от личен опит. А и не само, примерно, ако не си ял, да кажем, вафла от 5-6 месеца Мгм. и ти след този определен период от време, в който не си я ял, ти просто няма да имаш нужда Да, да я консумираш. абсолютно. Аз примерно съм свикнала да ям изключително много черен шоколад, който е много полезен. Той има много антиоксиданти в какаото. Така че черният шоколад е много добър избор. Аз дори си го ям като нещо сладко. На мен ми харесва наистина на вкус. И толкова съм свикнала с него, че ако ям нещо с млечен шоколад и много захар, не мога просто. Не ми харесва. Наистина не ми харесва. Да. Не се правя, нали? Това Така вече че си е до вкуса собствен се вкус. тренира. Да. Тренира се. Може нещо да ти е харесало и просто да се тренираш да харесваш малко повече неща. Става. Да, а всъщност тук имам няколко продукта, по-точно храни, като например суши, синьо сирене, кафе, Мгм. чаша вино и Да. дали наистина са като забрани, които трябва да спазват бременните жени. Ами, да започнем с кафето. С кафето съм забелязала много странни неща да се говорят за кафето по време на бременност. От личен опит съм говорила с много бременни, които имат фобия от кафето, нали, да не пият кафе докато са бременни, което мен ми е много смешно. Още по-смешно е, че дори гинеколозите им го казват. Абсолютно доказано, заставам с името си, защото е доказано от Социалната здравна организация, че по време на бременност може да консумират до 200 мг кофеин на ден, без да премине в плацентата. Тоест, то няма никакъв контакт с бебето. 200 мг кофеин, знаеш ли колко са? Не, Знаеш може колко да. има в едно кафе? М, 60. Ясно, да. Тоест, дори 2 кафета на ден може да изпием съвсем спокойно. Не разбирам откъде идва паниката. Единственото, което би ни навело на мисълта, че е хубаво да избягваме кафето, е ако по принцип не пием кафе. Нали, ако една жена по принцип не пие кафе, или не й харесва, или нали, има такива хора, които пък получават anxiety, безпокойство, сърцебиене, като пият кафе, естествено, че тогава няма да пие кафе.
но то ще си действа така и не бременна. Така че за такива жени, да, има други пък, които са много стресирани по време на бременност. Ако кафето им влияе зле и се чувстват по-зле психически, естествено, че няма да го консумират, но всяка една жена, която обича да пие кафе, и бременна, и пила кафе, и не намира никаква разлика, моля, пийте си нормално кафе без стрес. Няма какво да стане. Аз съм пила всеки ден кафе. Честно казано, и мен ме заинтригува доста този въпрос, понеже аз, много често сутрин просто не мога да започна деня си без Мгм. кафе, и се замислих, че какво, ако не мога да пия след време, ако Ами да, се случи това, нали, и не мога да си изпия едно кафе. Не го приемам абсолютно всеки ден, но понякога ма изпитвам когато голяма имаш нужда, желание, да. разбира се, да. Просто ми повдига настроението. Не знам дали това На е всичко, част от което ти ефекта на. повдига настроението, е здравословно. Да, също така и сушито, понеже аз Мгм. много обичам, предполагам много хора. Там малко Да, вече сега по-задължаващо, ще да. споменем за него. Да, защото при сушито, освен ако не е сурова риба, защото вече има сушита с пиле, с готвена риба, в смисъл минала термична обработка, тогава няма никакъв проблем. В сушито проблема е суровата риба, иначе самото суши няма нищо, няма проблем. Просто в суровата риба, има шанс да има паразити, има шанс да има листерия моноцитогенес. Това е бактерия, която на един небременен организъм няма да повлияе. Няма да има никакви ефекти, никакви симптоми, но когато една жена е бременна, нейната имунна система е малко по-реактивна, малко по-слаба и може да реагира на тези паразити, а пък към листерия моноцитогенес може да реагира по-тежко плода, защото тя минава през плацентата. Може да причини инфекция на плода, което вече е много сериозно състояние. Така че от мерки със сигурност се препоръчва да не се консумира никаква сурова риба и никакво меко сирене. Като това, което Като ти синьото спомена, сирене. да, като бри, камембер, не е хубаво, защото може да има в тях листерия. Аз, съм виждала много клипчета в социалните мрежи на жени, които, тъкмо са родили Да, с и пръстов с суш. едно огромно плато суши пред тях, явно заради това ограничение. Да, Досега не го разбирах, но ето да. вече разбрах Ама защо. винаги можеш да замениш суровата риба с готвена. То няма да има Да, драстично да, или суши различен с вкус. пиле, или Да, само суши да. Филаделфия с краставица и авокадо, Няма проблем, например. никакъв, да. За алкохола. Пак много тънка граница трябва да се постави. Естествено, че не трябва да потребяваме алкохол, докато сме бременни. Но, ако примерно веднъж, 2 пъти в седмицата сме излезли на ресторант с приятели, няма нищо лошо да изпием една чаша вино. Защото аз познавам и жени, които и глътка не биха пинали. В смисъл няма нищо лошо, ако се чувстваш, че имаш нужда да изпиеш тая чаша вино, нали, не всяка вечер. Но някъде навън с приятели, в социална атмосфера някаква, не. Гарантирам, че не вреди по никакъв начин на здравето, нито на майката, нито на плода. Даже може да повлияе до някаква степен позитивно, защото ще повдигне настроението на майката и от доброто настроение ще отдели хормони на щастието и те ще преминат към детето. Хм, колко хубаво! Да, Всъщност в днешно време много често се използват подсладители. да. Какво мислите за тях? Влияят ли по някакъв начин? Ами, подсладителите, те са малко нож две остриета. В умерени количества нямат проблем. Те нямат калории. Добре е да се използват от хора с диабет, инсулинова резистентност. Нали, от такива хора, да. Ако, примерно, нямаш здравословни проблеми, според мен е по-оптимално да използваш малко количество, примерно, кокосова захар или мед или кленов сироп. Но да, наистина аз също в много продукти, които консумирам, има подсладители. Нормално е, няма как съвсем да ги избегнем. По време на бременност са позволени почти всички подсладители. Има 2 типа подсладители, които преминават през плацента и не трябва да се консумират. Но те са само 2, не се срещат много често.
Това са именно захарин и цикламат. Така че запомнете, проверяйте, нали, примерно в някое протеиново барче или напитка, да няма захарин или цикламат. Всички останали няма проблем да се консумират, но пак казвам, умерено като цяло. Подсладителите в големи количества не влияят добре на чревната микрофлора. А чревната микрофлора е много важна за цялостното ни здраве. По принцип, много е важна. Така че това е за подсладителите. Винаги препоръчвам, ако е при домашна употреба, да се използват естествени подсладители. Да. Като най-добрия е мед и кленов сироп. Но меда пък не може да се използва за термична обработка. Не може да се готви с него, не може да слага в горещ чай. Тогава е по-добре кленов сироп. Всъщност защо не може в горещ чай? Защото структурата му се променя и всички тези минерали, които са в него, то има в него антиоксиданти, полифеноли, им се губи действието и едновременно с това има леко канцерогенно действие, когато Също, премине през гореща температура. да, също имаше нещо свързано с метала, пък в пак горещия чай, да не слагаме мед с метална лъжица. Да, като цяло е добре чая преди да го подслаждаме, да изчакаме да не е с толкова гореща температура, да може спокойно, примерно, да отпием глътка, тогава вече може да му слагаме всичко. Да. То като цяло не е проблем да се пият горещи напитки за лигавицата на хранопровода. Така, всъщност, да преминем към самите етапи към първия етап на бременността. Мгм. Много хора знаят, че много жени са го изпитвали. В първия триместър често срещано е гаденето. Да. А, то по какъв начин можем ли да го избегнем всъщност или какво да ядем, когато всъщност нищо не ни Да. се яде? По принцип не може да го избегнем. Все още не е установено категорично какво причинява гаденето при някои жени. Мен ми е малко далечно, аз никога не съм имала гадене. Не съм нито една от двете бременности и от личен опит не знам, но по принцип медицината препоръчва при гадене в първия триместър да се приемат първо задължително студени храни. Не трябва да са топли. Топлата храна предизвиква позиви за гадене, защото има по-силна миризма. Като цяло трябва студени храни. Примерно крекери, солети, ориз, картофи, по-неозрели банани също много се препоръчват. И най-важното средство, което може да се използва срещу гаденето е джинджифила. Джинджифила много силно потиска гаденето. Примерно чай с джинджифил. Има Аз съм си купувала дори има такива бомбони с джинджифил за гърло съм ги ползвала аз, но буквално дъвчеш джинджифил и това много помага. Може дори с гореща вода да се залееш джинджифил с малко мед примерно и много помага за гаденето и също е хубаво, да се пие вода на много малки глътки, да не вкарваме голям обем, нали, в стомаха, за да причини пак гадене. Тоест вода на много малки глътки, храна на много малки хапки и по много малко на много често. Примерно през час и половина хапваме нещо малко рис, малко банан, малко картофи, без подправки, без сосове и мисля, че така е най-оптимално да се справим с този период, който минава. Макар че, нали, има някои, които не изкарват късмети и повръщат през цялата бременност, но това е начина. Малко количество през малко време. През Да цялото. кажем, че при всеки е различно, всеки има Да. различна Не бременност. зависи от пол, не зависи от дали бебето има коса или не, защото и това много се коментира, но не. Просто си е някаква индивидуална характеристика, дали ще се гади или не. А тъй като днес е модата на хранителните добавки, Мгм. а, кои добавки са полезни, кои трябва да се приемат, като цяло, когато храната не е достатъчна или просто като добавка към храната? По принцип много е трудно всеки ден да успеем толкова здравословно и балансирано и разнообразно да се храним, че да си набавим всички витамини и минерали, които са ни нужни. То просто е невъзможно да да приемем всичко. Затова аз определено препоръчвам да се консумират витамини за бременни. Хубаво е да гледате да са за бременни, защото там
са в точните количества, които са нужни. Хубаво е да прочетете състава. А, Мога да ви кажа най-важните елементи, които трябва да се приемат в какви стойности, за да може да си сверявате витамините горе-долу, дали отговарят на тези характеристики. Трябва да има задължително желязо по 27 мг на ден. Трябва да има калций по 1 грам на ден. Калция от млечните храни най-лесно се усвоява, нали? Особено ако не приемем млечни храни, задължително калций. Витамин D, много важен витамин, по 6, от 600 до 800 единици на ден, като там е много важно и да знаем колко ни е витамин D в кръвта. Защото ако е нисък, то трябва да взимаме двойни, тройни, ако трябва и четворни дози. Защото витамин D разгръща своите полезни свойства само когато е в достатъчни количества. Така че ни трябва доста витамин D. Хубаво е, между другото, всяка време още в началото да си пусне, да види колко е витамин D и дали има нужда да се навакса. Ако, примерно, витамин D ви е под долната граница, е хубаво да се допитате до ендокринолог или до гинеколога ви, за да ви каже колко трябва да се приема. Защото трябва да се приема повече от нормалната доза. Аз дозата, която казвам сега, е поддържаща, когато витамин D ти е в нормални граници. Също трябва да се приема йод по 220 микрограма на ден. Омега 3, вече говорихме за това задължително, DHA по 230 мг на ден и витамин B12, той в много малки количества ни е нужен, по 2,5 микрограма на ден. Освен витамините, които препоръчвам да се приемат, ако в тях няма омега-3, задължително рибено масло в добавка. Задължително аз препоръчвам допълнително магнезий. При бременност много важно, за да няма схващания, за да няма такива Крампи. крампи. Крампите също могат да представляват и контракции, които са много неприятни. Магнезия ги предотвратява. Също по-дълбок сън осигурява магнезия, така че аз бременна пих по 1 грам магнезий на Магнерод. И нали, не е реклама, просто това е най-добре усвояемия магнезий Просто на пазара. споделяне на Да, опит. наличен опит. И това е, значи, омега-3, общите витамини комплексни за бремени, магнезии. Нещо, което аз бих препоръчала да се приема от всеки, и особено от бременна, е боже, пробиотик. Пробиотик. Много е важно. Както казах, чревната микрофлора, чревното здраве влияе на всеки компонент от нас. В смисъл, чревното здраве, буквално в червата си имаме втора нервна система. Затова, като се притесни, човек му се свива стомаха, получава разни стомашно-чревни смущения. Да. Това е причината. Много е важно чревното ни здраве да е на ниво. А пък пробиотика помага с това. Пробиотика няма как да ти навреди. Не е нужно да се взимат пробиотици само при прием на антибиотики или ако си боледува от стомашно-чревни проблеми. Хубаво е да се взимат винаги. Няма да навреди. Просто. Добре. Тук също имам един много интересен въпрос, Мгм. свързан с вегетарианците и А, веганите или да. веганите. Не знам точно който както си иска го Всеки го произнася. казва по различен начин. Въпросът ми е: възможна ли е бременност без месо? Ами, то със сигурност е възможно, защото много бременни са веганки напоследък. За вегетарианките не е такъв проблем. Те могат да се набавят протеина и желязото от млечните продукти. Млечните продукти имат много качествен протеин. За тях не се притеснявам толкова. Но като говорим за веганите, те откъде могат да си набавят протеин, за който говорим, че е много важен. Като не могат да ядат месо, дори и риба. Значи за тях задължително рибено масло трябва да се приема, защото няма друг източник на омега-3, особено DHA. Та откъде могат едни вегани да се здобият с протеин? Значи, вариант номер 1 от бобовите култури. Бобовите култури са нещо между въглехидратна и протеинова храна.
Целта имат почти еднакво количество въглехидрати и протеини, като, както каза, въглехидратите наполовина са им фибри, т.е. калории, които не се усвояват. Т.е. даже може да ги водим по-скоро протеинова храна. Само, че те имат в себе си, нямат целият набор от незаменими аминокиселини, които са ни нужни. Тук да не навлизам малко медицинска терминология. По-просто казано, понеже протеина ние си го синтезираме в тялото от аминокиселините, които приемаме с храната. А пък в бобовите храни няма всички аминокиселини, които са ни нужни. Тоест трябва да добавим нещо към тях, за да получим целият набор от незаменими аминокиселини, а това са именно пълнозърнестите храни. Тоест, ако ядем бобови храни, задължително с пълнозърнести храни. Те се допълват. В пълнозърнестите има аминокиселини, които ги няма в бобовите и обратното. И те са като пъзел. Да. И по този начин си набавяме всичко нужно. Така, това е първия вариант. Втория им вариант е с ядки. Обаче ядките не е хубаво да се прекалява с ядките. Те имат мононенаситени масни киселини. Те също имат добър ефект върху сърдечно-съдовото здраве. Не чак колкото омега-3, но доста оптимално. Но пък те имат и много калории. В ядките, примерно 1 грам въглехидрат и 1 грам протеин имат 4 килокалории, докато 1 грам мазнина има 9. Това е повече от двойно. Тоест, колкото и да са полезни и оптимални ядките, не трябва да се прекалява. И даже препоръката е около 30-40 грама ядки на ден, дори не всеки ден, в зависимост от нашето тегло. Ако примерно сме с наднормено тегло, по-малко ядки. 30 грама ядки през 1-2 дена са достатъчни да осигурят нуждите от мононенаситени масни киселини. Ако човека е с по-ниско тегло, няма проблем с затлъстяването, може и повече. Аз нямам по повече ядки на ден, примерно. Така, значи веганите могат от бобови храни заедно с пълнозърнести, от ядки, но не могат да прекаляват, т.е. пак не могат да се набавят целия протеин и остават соевите продукти. Соевите продукти е тофуто. Тофуто е доста качествена храна. Има протеин, не колкото в месо, особено в твърдото тофу. Има и меко, той е като кремче, има и твърдо. Има и екстра твърдо тофу, в него има още повече калории. Но примерно в 200 грама твърдо тофу има 20 и няколко грама протеин. Една особеност има на тофуто обаче, че има доста фитоестрогени. Фитоестрогените имат действието на хормона естроген. Има някои жени, които имат по-високи нива на естрогени, затова не е добре да приемат страшно много от соевите продукти. По принцип, ако умерено се консумира соя, примерно 2-3 пъти седмично, няма проблем. Дори да има човек проблем с естрогена, жена да има проблем с естрогена, няма да й навреди умерената консумация на тофу. Но като говорим за вегани, които малко или много може би всеки ден консумират, тогава е малко по-интересно какъв ефект биха имали фитоестрогените. Но като цяло много е оптимално да не се яде месо всеки ден. Аз силно го препоръчвам. Да не се яде месо всеки ден е много, много здравословно. Примерно да имаме един ден, в който да ядем тофу. А тофуто... принцип. Да. За месото. Да. Всяко нещо има плюсове и минуси, не трябва да се прекалява. С месото е хубаво 2-3 дни дори в седмица да не се яде месо и най-вече червено. Аз много харесвам тофуто. То де-факто вкус няма. Той както си го вкусиш, както си го сготвиш. Може да има вкуси на месо. Ако си го вкусиш като хората, то дори се продават такива продукти. Се едно изкуствено месо. Така че за веганите това е, което мога да кажа. Да ядат бобови с пълнозърнести и да си разнообразяват източниците на протеин. По принцип, освен от соя,
Източници на протеин има и от ферментирала пшеница, сега са модерни, казват са темпе, сейтан, не знам дали си ги чувала. Не. Те не са соеви продукти, но също имат доста протеин, използват се от вегани доста. Да, сега за първи път ги чувам Да, точно хубаво е да тези. ги разнообразяваме. А за бобовите няма проблем да се ядат всеки ден. Всеки ден веганите ящите много, много бобови. И също за желязото, само да спомена за желязото, желязото най-добре се усвоява от животински продукти. За веганите, които очевидно не могат да се набавят това желязо, желязото в бобовите хранителни продукти много по-трудно се усвоява. И за да подобрим усвояването му и да нямаме нужда от допълнително желязо и да не развиваме анемия, защото често се случва при вегани, е добре да консумираме заедно с бобовите продукти витамин С. А витамин С го има в зеленчуците. Цитруси. Да, точно така, нали? Примерно, ако ядем боб, малко трудно ще го комбинираме с цитрус, обаче, примерно, може с доматено пюре, може в лещата да я комбинираме с чушки, примерно, салатка, може да десерт наистина някакъв цитрус. Хубаво е да започнем винаги с някаква салата с богата на витамин С, защото витамин С-то, погълнато заедно с желязото от растителен източник, много, много подобрява неговото усвояване. Така че това е изключително важно. И последно за желязото е много важно също да не консумираме желязото, примерно от боба, лещата и така нататък, хумуса, с кафе. Кафето и чая имат в себе си танини, които пречат на усвояването на желязото. Тоест, хапваме си го с салата, с лимонов сок, Да. примерно. Примерно Примерно, салата, моркови с... да, или хумус. Хумуса е бобов хранителен продукт с лимонов сок. Много добра комбинация. Без чай, без кафе в около това хранене. Да. И така. Сега един въпрос относно мъжката част Да. при зачеването. Всъщност, дали има някакво значение здравословното състояние Мгм. на бащата по време на... И то всъщност при планиране на бременност? Да, то неговото здравословно състояние само тогава е нужно за зачеването, но си играе голяма роля. Всичко, което споменах досега, абсолютно важи и за мъжете. Само че мъжете, без да се обиждат, те са по-просто устроенички от нас. Те имат по-малко хормони и техният хормон е един тестостерон. Всичко се върти около техния тестостерон. Здравословното хранене оказва огромно влияние върху тестостерона, също съня, физическата активност, така че те също трябва да приемат много, много протеин, повече от жената дори. Трябва да приемат много зеленолистни зеленчуци, много добре влияят на качеството на сперматозоидите. Ам, По принцип те също трябва да приемат всички витамини и минерали, макар че мъжете май по-рядко пият допълнителни витамини. И от техния тестостерон и тяхното здравословно състояние много зависи бъдещото здраве на поколението. Даже последно четах статия, че е много важно бащата да спортува. Де факто за мъжа е по-важно да спортува дори от жената, защото много се влияе тестостерона на мъжа от физическата му активност. Много, много. Така че бъдещите бащи е хубаво да отделят време на това. Да. И важно, тютюнопушенето, алкохола, пък да не говорим за марихуаната, там дори да не навлизам, много лошо влияят върху качеството на сперматозоидите. Дори да има лесно зачеване, генетичният материал, който предават, ако консумират често алкохол и тютюн под формата на цигари, много, много лошо се отразява По на същия начин генетичния и материал. за жените, които Абсолютно, по да. време на бременност... Просто то ти влияе на въпросните. Това са въпросните епигенетични фактори, които може да контролираме как влияят върху нашите гени, за да Да. се възползваме от оптималното изявление на гена ни
Хубаво да се ограничаваме от алкохол и цигари, като за алкохол аз абсолютно не съм категорична, че трябва никакъв алкохол да ни съблизва. Напротив, както казах, социална среда, ако това ще ти повдигне настроението, ако ще накара да се чувстваш по-щастлив, няма нищо лошо от умерена употреба на алкохол, не много често, така да го кажем. Да. А Да. всъщност, как влияе стресът по време на бременността? Ами, стресът влияе много зле на всеки един човек по всяко едно време. При бременната още по-лошо, понеже този стрес преминава и към плода. Много интересно при стреса е, че когато сме в такова състояние, ам, метаболизма на много важни макро и микронутриенти се нарушава от стреса. Примерно, цинка, желязото не могат да се усвоят добре. Само заради това, че сме под стрес. Дори да имаме оптимална диета, само заради това, че сме под стрес, не могат да се усвоят добре. И друго много важно. Дори да приемаме достатъчно протеин, ако сме под стрес, аминокиселите, за които говорих преди малко, които са ни нужни ние да синтезираме протеина в тялото, тези аминокиселини организма ни ги използва за създаване на глюкоза, на захар. Те влизат в глюконеогенезата и се превръщат в захар. Тоест, Няма полза от това. няма полза от това, че сме спазвали хубава диета, че сме яли достатъчно протеин. Това е така, понеже тялото ни, като е под стрес, си мисли, че нещо лошо ще ни се случва, че някой ще нагони, екшън ще бъде, запасява с енергия. То това е лошото де факто на стреса, че той подготвя тялото за някакви екстремни лоши условия, които де факто не се случват. Да. И то е много лесно, нали, това да ви го кажа, но аз почти не познавам човек, да не е под стрес. А всъщност как да се справим с Да, ами, как да се справим ли? Да, това е много добър въпрос. Всеки има свой си начин да се справи с стреса. Аз лично, на мен много добре ми се отразява физическата активност, да съм винаги активна, да спортувам. Това много добре ми влияе, много ме отпуска психически и дихателни упражнения. Ако имам възможност, си ги правя всеки ден. Ако някой има интерес, би могъл да ми пише, защото сега да ни обяснявам конкретно какви са. Но за мен лично аз съм си ги намерила, те ми влияят добре, успокояват ме. Даже ако си ги направя сутрин, преди да ми започне деня, нямам проблем през деня. Просто успявам да се центрирам. И както се казва, успяваш да се погледнеш отстрани в някаква стресова ситуация, да запазиш самообладание. Но да, всеки си има неговия си начин, но ако човек и бременна жена се усеща стресирана, трябва да направи нещо по въпроса, а не просто да седи и да чака и да си казва: утре ще е по-добре, утре, нали, ще съм по-спокойна. То нервната система не работи така. Нервната система се влиза в един коловоз. То буквално е коловоз от стрес. И тя е свикнала, че всеки ден тя ще се стресира и се върви по този коловоз. Така че ние трябва да направим някакви усилия, за да променим посоката. От само себе си не става. От само себе си никога не става. Лошото за плода при стрес е, че е доказано, че майка, която е изпитвала стрес по време на бременност, влошава способността на детето в бъдеще да се справя с стреса. Разбираш ли? Мгм. Това е лошото. Че в един момент, живот и здраве, това дете като порасне, то също трудно ще се справя с стреса. И нали, вече и други физически проявления, като високо кръвоналягане, висок пулс, те нали, повишават и налягането в артериите на матката и по този начин водят до малнутриция на плода, което няма смисъл да споменаваме, че е много вредно за развитието. Значи да кажем, че всъщност, стресът влияе много, много повече, отколкото досега сме си мислили, без да знаем тези подробности, Да, които сега обсъдихме. Така че, стреса е моля ви, много бъдете кофти нещо, спокойни. да. Ами, и то е много трудно да се спокои. Просто трябва да се направи крачка към промяна. Не става. Аз също съм била много стресирана и съм си мислила, нали, вече ми мина, утре ще съм добре. Нервната система не се слуша. Тя е като мускул. Нали, ако си
отпусната, няма да станеш мускулеста и така, ако не направиш нещо по въпроса. Нервната система е същото нещо. Да. Иска тренировка, тренировка, тренировка и в един момент тя променя посоката и излиза от този коловоз. Аз също мога да кажа, че, като, нали, човек, аз също съм, Да, стресирана, в доста голяма част от времето. Да не говоря за огромни количества стрес, ами да. случва ти се през деня да се ядосаш за нещо, после да го мислиш. Това също е, форма на стрес. То ти нарушава най-малкото качеството на живота, вместо да се насладиш на даден момент и се стресираш. Да, аз, особено съм, доста песимистичен човек за някои неща и това също има огромно влияние, понеже, а, отново ти засяга нервната система. Пък какво остава за бременните, когато трябва да Да, мислиш, да не говорим, че следва след родилния период, в да, който ще са най-зле психически. да. Някои от тях, нали, не Докато се всички. нагодиш, не мога да взема Да. отношение, тъй като не съм опитна, по този въпрос, но За казвам сега като, нали, нормален човек. да, да. Просто мерки е хубаво да се вземат и лошо е пък и да се стресираш, че си стресиран. Това също е много тъпо, защото някои хора стресират леко и после стресират още повече, са стресирали, сега си нарушили. Нали, такъв лек стрес не се отразява чак такава степен и също много важно искам да допълня, че диетата много богата на антиоксиданти. Тя не намаля стреса, ние си го чувстваме, но намаля, ефекта, който той причинява, патологичния ефект, болестния ефект, който причинява нашето тяло. Тоест, ако пък не успеем да намалим стреса, поне да гледаме да се храним с диета много богата на антиоксиданти. Антиоксиданти има най-много в плодовете, зеленчуците, в какаото и в ядките. Това е. Да знаете. Да. Ако сте стресирани. Всъщност физическата активност, кой спорт е най-безопасен, по време на бременност? Кой е най-добър, най-ефективен? Това е друга тема с различни гледни точки. Аз със сигурност подкрепям теорията, че трябва да се спортува по време на бременност, ако нямаш изрична забрана от доктора. Нали, естествено има някои бремени, които изобщо не трябва да се движат поради различни здравословни причини. Изключваме ги в момента. Не говоря за тях. Говоря за нормални, млади, бременни жени, в добро здраве, които се чувстват добре. Задължително трябва да спортуват. Ама задължително. Никакво залежаване. Те се залежават и после, ами аз нямам енергия, затова не спортувам. Ами то енергията, както се казва, апетит идва с яденето. Енергията идва с опита да имаш енергия. В смисъл, спортуваш, когато имаш възможност, 3-4 пъти в седмицата и тя енергията няма да се тръгне. Тя ще държи до края. И аз това съм сигурна в това си твърдение, защото върху себе си съм го изпробвала през първата и през втората си бременност и затова също ще ви разкажа, ако ме попитате накрая. Но физическата активност е много важна, като в никакъв случай претоварване. Нали? Претоварването пък има съвсем обратен ефект. Претоварването, де факто физическото претоварване е все едно, че сме затлъстели и се тъпчем с много храна. Такъв ефект има, защото интересното при бременността е, че едновременно затлъстяването и приемането на повече калории, отколкото трябва, и прекомерния спорт и приемането на по-малко калории, отколкото трябва, защото обикновено ти, които много спортуват и са такива, които са обсебени от, нали, външния си вид и здравето и не приемат достатъчно калории. И двата фактора, и поднормално и наднормално тегло, водят до едни и същи ефекти в плода, а именно много по-голям шанс от развитие на метаболитен синдром. Метаболитният синдром включва високо кръвно, захарен диабет или инсулинова резистентност, затлъстяване и влошен липиден профил, т.е. висок холестерол. Това си е един синдром, често срещан в днешно време. Да, интересно е, че дори плодът да се роди мъничък, нали, дори да е с по-нормално тегло, дори да е с наднормално тегло, това са ефектите. Да, Метаболитен всъщност синдром. и една нормална тренировка в къщи на, Да. нали,
Ами да, абсолютно. Аз и вкъщи много съм тренирала, но при втората си бременност дори ходих и на фитнес и правех всичко, което по принцип си правя и по някакъв начин, нали, позата не ме смущава, корема, Да, нали, не го натоварва, просто с много по-малко тежести. да, Нали, ако ако съм го правила с 20 килограма, сега ще го направя с 10. Да не се преуморя, да нямам сърцебиене, задух. Това е идеята. Ако да. се чувстваш добре, продължава същия дух. Ако усетиш, че те натоварва, намаляш, ама не спираш изцяло. И за жените, които просто не Да. искат, или се притесняват да отидат във фитнеса, ако са Да, бременни, има много тренировки можеш за винаги вкъщи, да. вкъщи, да си направиш. Но разходките не са достатъчни. Защото според моя доктор е достатъчно да вървиш. Не. Вървенето и крачките отдавна вече е доказано, че не носят чак такъв здравословен ефект. Със сигурност е по-добре да вървиш, отколкото да лежиш на дивана, но само да се разхождаш по никакъв начин не ти стимулира мускулната маса, а е доказано, че мускулната маса, колкото по-добре формирана мускулна маса, толкова по-дълъг живот. Това е доказано. Пряко влияе върху продължителността на живота, мускулната ни маса. И не говоря за културистите, които се тъпчат с стероиди, всякакви добавки и правят всякакви извращения върху организма си, защото те успеят много мускулна маса, имат адски малко мазнини, за да са такива релефни. Нали, изключвам ги. Говоря за здравословно спортуващите хора с тежести. Това е най-здравословното възможно, което могат да направят за себе си, да си развиват мускулната маса. Без допълнителни химии. Да, Подчертавам. това е Да, всъщност най-доброто. да. Сега да преминем към следродилния период. Има ли някакъв вид хранене, към което трябва да се придържа жената в следродилния си период? След родилния период е много критичен вече не за плода, ами за майката. Вече плода е роден, нали, живот и здраве, всичко е наред. Обаче за майката почва по-трудната част. Първо, че всички депа на хранителни елементи, които са и трябвали за да отгледа детето, е изчерпан. Дадено му е вече на детето. Затова и се наблюдава косопат, умора. Значи това е периода, в който задължително трябва да се храним здравословно, независимо дали имаме време или не. Ако трябва, оставете бебето малко да се покриви, така да го кажем, но трябва да имате време за здравословна диета, за достатъчна, защото тогава умората е много, недоспиването, хормонален дисбаланс, някои дни се чувстват много депресирани. Задължително трябва да се ядат качествени продукти, за да се повлияе на това състояние и задължително трябва да се приемат витамини. Задължително. Ако през бременността не са приемали, сега задължително трябва да се приемат витамини. Да. Не трябва да се спират, даже напротив. Защото ако, да кажем, се чувстваш много зле, то и при другите хора е така. Когато се чувствам много зле, ако си направя или си отида да си купя един дюнер и го изям, Естествено, тогава ще да. се почувствам пак още по-зле, после пък защо съм изяла дюнера. Да, да, после А, вината. Ама той грижата да се чувстваш, че се грижиш за себе си, не ти ли доставя пак удоволствие, че си да, да, положил точно усилия. заради това Да. чувстваш някаква Мгм. вина след това. Като Да, да. има изключения, разбира се, не при всички е така. Да, има някои жени, които казват, че докато кърмят са много гладни. Има някаква логика, защото кърменето, докато кърмиш, ти образуваш мляко, нали, организмът ти извършва доста сериозна работа и по този начин гориш калории, но това не означава да се тъпчеш. Нали, Да, разбира се. защото някои се тъпчат. Може, ако си много, много гладна, да хапнеш малко повече, но пак казвам, вземи си тези калории за сметка на хубави продукти. Направи си котич с ядки, с плодове, сложи си малко мед, дори ако цели е сладко, ама не да се бухаш с круасани, нали. Да. Просто разликата е огромна. И също искам да спомена, че според Световната здравна организация е много добре да се изчака в ние година и половина преди следващата бременност. Защото през тази година и половина организма на жената още се взема от това, което се е случило и тези депа на минерали и витамини е хубаво да се запълнят, за да може да има още една здравословна бременност. Защото ако последва много бързо следваща, то още повече изпива организма на майката и може да има нездравословни ефекти както върху нея, така и върху плода. Така че понякога, нали, то не пита,
но е хубаво да се изчака поне година и половина. Да, благодаря. И сега на финала на днешния подкаст, Да. както казахме, освен лекар, сте и майка, Да. така че можете да споделите малко от личния си опит. Ами, бих могла да споделя, че при първата си бременност не си следях толкова режима като цяло. Малко се бях отдала на почивка. Аз като цяло не бях почнала още да уча. Тъкмо бях завършила медицина, даже още май не бях завършила, дипломирахме се. И не бях започнала да специализирам хранене, въпреки че се интересувах пак доста. И не съм спазвала всички тези неща, които досега говорих, не съм ги спазвала. Общо взето, това с ядките, че нали, не е хубаво да се злоупотребява, аз изяждах по половин буркан тахан на ден. Тахана с млени ядки, той е много калоричен и си мислех, то е много полезно, то е за бебето. Пак, пак не съм качила много килограми, бях качила 13-14 килограма, но и на снимки като се виждам, има коренна разлика с аз през втората си бременност, когато вече бях започнала специализация, бях много по-информирана и си казах, сега поне ще използвам и тази втора бременност да на практика да видя всичко, което знам досега, има ли някакъв ефект, има някаква разлика. Защото пак казвам, първата си, пак съм била добре. И да видя, ако веднъж съм била добре и съм имала добра здравословна бременност и бебе с перфектни пропорции, дали все пак би било, имало някакъв ефект, ако пък следвам точно тези правила и мога да кажа, че се чувствах много по-добре. Аз с първата си бременност, въпреки че нямах деца, нали, това ми е първата бременност, много повече спях до 1:12, после ме мързеше, хапвах си. Нали, пак се ограничавах в най-вредните неща, но по-обилно си хапвах, така да кажем. Само вървях, се шляех с морската, никакви други тренировки. И се ми се спеше. Просто наистина нямах енергия, като типична бременна жена, нали, което всички казват, то е нормално, нали, като си бременна да си изморена, да ти се спи. През втората си бременност почнах да ям много протеин. Пазих това с дори 2 грама на килограм, защото аз наистина спортувах. Не спрях, нито една седмица не съм спряла да спортувам, да ходя на фитнес дори. Имах дете. Имах дете на година и нещо, което да гледам. И имах супер много енергия. По-малко спях, имах повече енергия дори. Чувствах се много по-добре изглеждаща, така да го кажем. По-фит се чувствах. Дори тук отстрани ми се виждаха леко плочки около корема. Смисъл. Пак казвам, в здравословни граници не съм гладувала, по никакъв начин не съм гладувала. Много хора ми казваха, ти сега като изглеждаш така, ама то бебето е много малко недохранено, ами бебето ми беше 3 кг 850. Това си е много голямо бебе. Колкото мен. Да, и аз толкова съм се родила, така че не, нищо му няма на бебето и на мен. И качих дори 12 килограма, което говорихме е оптимум между 11 и 15. Тоест не съм качила много по-малко от първия път, но някак се усещах, че са за сметка на мускулатура, а не са просто така някакви калории във въздуха, нали, мазнинки. Иначе в ханша и бедрата качих мазнини, което говорихме, е нормално. В умерени количества, абсолютно нормално. Раждането ми все едно нищо не стана. В смисъл, никаква умора не усетих. Отидах и родих за 1 час, естествено, без упойка, без обезболяващи. А Про при първата така ли беше? Да, но, нали, повече се изтормозих. Ма то е нормално, те много жени кажат след раждане, били много изморени, спяли, нали, оставили бебета, за да могат да си починат. Даже бях чела нещо, че естественото раждане се равнявало да изкачиш много висок връх. Не знам, може, наистина не искам да подценявам раждането, но не знам дали е заради това, че аз бях супер активна до края на бременността си. Буквално деня, в който родих, спортувах. Аз бях супер енергична. То ми беше през нощта, т.е. дори не съм спала. На другия ден все едно нищо не се е случило. Разбираш, защото можех пак да родя, с 2 думи, ако се наложи. И наистина имах супер много енергия.
и съм сигурна, че това е от храната. Другото и спорта. Другото много важно е, че като си гледам снимки с първата и втората бременност, забелязвам, че при първата лицето ми е много по-подпухнало. То просто си е по-уточно, което пак го водят съвсем нормално, когато си бременна. Еми да, ама при втората нищо такова. Никакъв отток в лицето. Никакъв отток в краката, никъде. Това се дължи на високия прием на протеин. Защото протеина задържа а, м, протеина предотвратява отоци, така да го кажа, на лесен език. И също бях в супер добро настроение. Аз даже ходих в чужбина с мъжа ми 7-8 месец, пътувахме до Палма де Майорка, полети, всичко мина окей. Никакъв стрес не съм усещала. Само в едно влакче малко ме раздруса, се паникьосах, възможно ли е да родя сега в Палма де Майорка, но всичко беше наред. Така че определено заставам за думите си, че ако следвате моите съвети, те не са мои, те са, нали, медицинско обосновани, ще се чувствате много по-добре. Ще се вашата оптимална версия. Пак казвам, не се сравнявайте с други хора. То да родиш лесно, по принцип, зависи от физиката, анатомията на човек. Някои жени просто не могат. То не означава, че не са водили здравословна бременност. Просто някои жени наистина по-трудно анатомически, пак казвам, заради костната им структура раждат. Това няма нищо общо. Нали? Пак да не се отчаиват и да не се сравняват. Но общо взето, това са, ако искате, може да направим резюме на всички правила, които трябва да спазвате по време на бременност. Да започнем с това, че никога не преяждаме. Хапваме си порцията, която сме си определили, която трябва да е достатъчна, да е балансирана, да е разнообразна от вчера и предния ден. Ако, примерно, след като сме си изяли порцията, се чувстваме гладни, изчакваме 30 минути. Понякога организма ни лъже, че все още сме гладни, но ние не сме. Ако след 30 минути все още усещаме силен глад, явно не сме яли достатъчно. Може да се хапне още нещо. Но аз ви гарантирам, че в повечето случаи след 30 минути вече няма да сте гладни със сигурност. Когато се храним, мини медитация. Спокойствие, наслаждаваме се на всяка хапка, представяме си всеки елемент на храната, как действа благотворно върху тялото ни, как правим нещо хубаво за себе си. И даже, между другото, аз върху себе съм го пробвала. Примерно, нали, деня ми е минал супер, спортувала съм, излизала съм, хапвала съм както трябва. И после отивам някъде и сервират торта. Гадна. В смисъл не е така, нали, домашна, хубава, с хубави продукти, някаква гадна торта. И аз не искам да я ям. Обаче ми се дояжда. Наистина, особено като я гледам пред мен. Обаче си казвам, колко по-добре ще се чувствам на другия ден, като се събудя и си изям хубавата закуска и после ще се наградя с нещо хубаво сладко. Нещо, което аз си избера, хубаво, качествено. И така, хем ще ям сладко, хем ще се чувствам супер добре психически, хем няма да усещам вина, хем съм направила нещо хубаво за тялото си. Тоест, просто си помислете, че ако се въздържите от гадната сметанова, пълна с трансмазни торта, ще се възнаградите на следващия ден с нещо качествено, или в първата половина на деня, ако може след закуска и след обяд. Защото като цяло най-лошо да ядем сладко след вечеря. Поне при мен това действа и изобщо не ме кара да се чувствам по някакъв начин ощетена от живота. Защото имам приятелки, които се чувстват супер ощетени, че не могат да ядат сладко. Нали, каквото те искат. А те искат да ядат гадно сладко. Просто Да. трябва сами да си го приемете и да си осмислите тази концепция за живота. Така. Не прияждаме, храним се спокойно. Много често се случва някоя жена бременна и не само да се почувства много гладна, а всъщност е жадна. Това не знам дали си го чувала. Не, това не съм. Да, ако примерно в някакъв странен етап от деня между закуска и обяд, примерно, се почувстваш гладна, изпи една чаша вода и се направи чай. И много често глада се уталожва.
Тоест това не е било глад, Мгм. ами е било жажда и много често се бърка. Нещо, което споменах, е след вечеря да не се яде, ако може, сладко, и ако може на вечеря да не се преяжда, трябва да има минимум 2 часа отстояние от края на вечерята и нощния сън. Минимум 2 часа. Това е хубаво да се спазва много, като в това включвам и напитки. Примерно някакви газирани напитки или с добавени захари се борят за хранене. Тоест и това също, или алкохол, чаша вино също се бори за хранене. За фибрите и протеина говорихме. Задължително всеки ден около 20-30 грама фибри и около грам и половина протеин на килограм тегло. Сладкото, ако може, винаги след основното хранене, защото не знам дали го споменах, но ако ядем сладко след основното ни хранене, нямаме пик на кръвната захар. Тоест не води до инсулинова резистентност. Физическата активност, ако имате възможност, много важна. Говорихме за нея и за теб специално да кажа, много важно салата. Да. Салата преди основното хранене, така си осигуряваме голям процент от фибрите нужни за деня. Също така е доказано, че когато ядем салата преди основното хранене, си набавяме нашите минерали и витамини, защото нали, в салатата, особено ако е богата, всичко, което имаме нужда е там. И междувременно изяждаме по-малко количество калории с основното, защото вече корема ни обема, част от него се е запълнил. Мгм. И сме сити. И най-важното е да имаме воля и мотивация за промяна. Де факто по-важно от това няма. И да си намерим начин да се справим с хроничния стрес. Просто да се чувстваме Мгм. удовлетворени и дали ще е медитация, Да, която медитацията, спомага за да. мотивацията, Ако или можете да медитирате, по-хубаво това няма. Аз се бях научила и такова нещо не ми се е случило. То е много по-силно от всяко едно хапче. В смисъл, наистина се чувстваш уникално, но е много трудно да го научиш. То е като много трудно някакво акробатично упражнение, защото не психиката, ами по-скоро нервната ти система буквално трябва да научиш на тая медитация да го прави. Това е много трудно, изисква практика, но успееш ли веднъж, няма по-хубаво лекарство. всъщност е и много подценявано от хората, Т според мен, От защото хората скапаци, които искат коне скапаци. да. Според мен, нали, че е Мгм. много подценяван, понеже се казва: сега На трябва да кой седя да мълча 20 на минути. който не му се е случвало наистина да успее да медитира, не знае просто какво е. Да, Но аз знам и от личен опит казвам, че няма по-уникално приятно нещо от това. да. Просто успееш ли да се научиш да медитираш, успееш ли да го приложиш във всекидневието си да го правиш, това е най-здравословното нещо за един човек. И после вече е храната, и после е физическата активност. Медитирайте. Да, ако ако сте добри, в смисъл, ако може да го правите, евала. Да, ако има Да. възможност. Ами, нещо забравих ли да спомена? Мисля, че беше мисля, че беше много изчерпателно. Между другото, ако някой има въпроси, може да коментира видеото или да ни пише направо на лично. Ние може да Да, пуснем и още кратки добавки. Аз със сигурност не съм изчерпала темата. Със сигурност има още много неща, които могат да се кажат. Така че чакаме обратна връзка. да. Така че благодарим за вниманието и до скоро!